сестра, аз съм Стеф и в днешното видео, както няколко от вас помолиха, ще снимам ежедневието ни с бебе. Хваща за такъв ден, в който има реално неща, които правим, защото в повечето случаи всъщност ежедневието с бебе не е много интересно. Седим вкъщи, докато Роби е на работа и аз главно върша някакви домакински неща тук. Сутрините при нас са доста бавни, не бързаме за никъде, защото Роби е на работа от 10 часа и тръгва към 10 без 10, защото доста бързо стига до работа. И съответно аз нямам за къде да бързам. И в повечето случаи закусваме в леглото. Сега правим по едно кафе. Днес ще сме на круасани. Има дни, в които правя мюсли. Кисло мляко, мюсли, слагам някакъв плод, банан, малини, праскови и мед, да речем. Но днес просто решихме да сме на круасани. Ще изневерим на здравословната диета. Добро утро, Варе. Всички се разсъмваме. Той е с най-малко корените очи. След като я смених към 6:30, я нахраних, пак легна да поспи. И сега е колко? 9 без 15. Тя още от 8:30 е будна. Тя е много щастлива и доволна. Роми умира за сън. Това е любимото време на Лара. Извеждането на разходка. Сега ще бъде малко по-кратко, защото вече малко закъсняваме за там, където трябва да сме. Но след това може да я разходим повече. Понякога се налага да излизаме сами и ето така изглеждаме. Наравена с 100 неща и с ключа за колата. Защото е много трудно да качваме количката догоре и тя седи в колата. Та сега упражнението е, този я ме чака в столчето за кола, в колата, докато аз извадя количката и тръгнем с метрото. Роби днес излиза с нас, въпреки че е 9:30 и му е малко раничко за работа. Ама пак работа от разни да, зори. Нещо са го напънали. От 9 часа са му зазвъняли. Така че днес излезна с нас. И Роби трябваше да се върне. Майя забравил ключа вкъщи. Да, има такива дни, в които просто бързаш. И колкото повече бързаш, толкова повече скъсняваш накрая. Защото забравяш някакви работи. Като ключа, например. Няма как да не се върнеш. Избестискаме сме в тон. Този асансьор реално е супер стар, на по-женска и много неудобен. Асансьора долу от платформата нагоре дори не работеше, а трябваше да помоля един човек да ми помогне с вдигането на количката. Просто като тръгнеш да ходиш с количката някъде, осъзнаваш колко гадни са тротуарите. Колко си зависим от асансьорите, дали работят или не. Защо трябва да си го причиняваме? Толкова ли не може просто да се поддържат асансьорите, да се направят тротуарите? Хем искат хората да раждат деца, хем тротуарите са в пократително състояние. И само това като виждаш, ще се отчаеш. Всъщност аз не ви казах къде отиваме сега. Имаме една във Фейсбук. M&M's се казваме. Идват мамите и маничета.
Общо взето, плащаме от бременни до майки с деца до 3 годинки. И всеки четвъртък се събираме. Като зимата е около 10:30, а пък сега лятото заради жегите е от 9. По-големите деца се забавляват, а останалите, като нас бебета, седят и гледат и наблюдават. Когато са големи жеги или времето е лошо навън, се събираме в конферентен център Възраждане. На центъра слизаме на Вълченска с Тобито и сме с 10-15 минути тук. Когато е хубаво времето, понякога се разхождаме на Западен парк. Което за нас е супер удобно, защото ние сме на 15 минути пеша от парка. Отново сме заедно. Обикновено не е така. Не, обикновено не е така. Затова ви казах, че хващате много интересен ден. След мамите и маничета реших да дойда при Роби и да отидем някъде да хапнем заедно за обяд. Така че сега това правим. И той тук ме води по някакви... Има китайско, има и скаричка. Обикновено в работа имам, имам стол. Да. Само че това е само за докато има училище всъщност. Главно за, за учениците, ама и ние намазваме. 200 грама сладко кисло. Заедно... Какво си взем? Не, как? От китайско по-моя си вземеш. Орис с зеленчуци и пиле сладко кисло. Аз реших да съм на балканска скара. Взрива си Илишка пържала от пиленце. С печеликата. И салата се рихова. Хапнахме с Роби и сега с Тобито отиваме към Еконт. Трябва да вземем една пратка. Между другото, днеска времето е супер приятно. Подухва вятър, не е чак такава жега, въпреки че вече минава 1 часа. И е много приятно. Между другото, толкова много возен с метро. Това е добра идея да си извадя една карта за майки, защото е 10 лева. А пък аз тук само давам някакви по 4 лева на ден, когато ми се налага да сменям и някакъв градски. И давам супер много пари за такива глупости. Този път поне асансьорът работи. Много обичам нашите асансьори. Отварят им се сами вратите. Не държите постоянно копчето. Както виждате, не само, че тротуарите са зле за колички, ами където са добре, реално, и може да се качите и да карате по тротуара, има кули спрели там. Тия са ми най-любими. Meanwhile... Тобито заспа. Надявам се да издържи така до вкъщи. Офиса на Еконт е много близо. На 10 минутки пеша. И се надявам там да няма много чакане. Ако искаш деня ти да е супер, трябва да си намираш хубавото във всяко едно нещо. Като изключим ходенето на почивка и екскурзия, където снимаме всичко, което правим, мисля, че това е най-документирания ни ден. Много е странно да ви кажа. И всички тези, които постоянно качват влогове. Хора, страхотни сте. Това постоянно мисълта ти е сега да извадя телефона и да снимам това нещо.
ако не си свикнал, изисква много усилия. Поне за мен е много всичко, което правя. Сега отиваме там, сега правим медико, сиелището си. И особено с сценар, как да снимаш, докато буташ количката. Че не е лесно да ви кажа. Искам много лайкове и коментари и сабскрайбъри, защото заслужих сил. Направих мускули на едната ръка от бутане на количка и на другата ръка от държане на телефона във въздух, защото не е много лесно. Какво да ви кажа? Че не е лесно. Пишете между другото долу в коментарите дали би ви било интересно да пускаме седмични влогове. Решихме работата в еконта. Еха, вижте колко много. Та не са череши, по-скоро са. Как се казвах? Да ви кажа честно, лятото в тези жили ядем главно салати и тартор и яйца. Изобщо не се занимавам да готвя и да правя някакви манджи, защото просто първо, че все още нямаме климатик. Чакаме да ни го сложат тези дни. Между другото, брат ми има фирма за климатици, така че ако се интересувате от климатик, качествено сложен, монтиран и на много добри цени, мога да оставя линк долу в описанието. Така, след рекламите. Купуваме почти всеки ден плодове и зеленчуци, за да са пресни. Значи кадрите са веднъж. Пазарувахме, заринахме товито. Обаче не искам да ги слагам отдолу, защото след малко трябва да ги махам от там. Товито е нашия носач, седящ носач. Миното. Сега е забавната част от прибирането вкъщи, слагането на количката в колата и качването ни догоре. Другото, за това винаги гледаме да паркираме пред входа, за да ни е лесно след това. Мерси, мерси. Исках да ви снимам как прибирам количката, но разбира се, съм забравила да пусна копчето, що пък да. Междувременно товито е преместено тук, всичките покупки са тук, раницата на земята. Сега се качваме горе. В моменти като ти разбирам защо по-добре да помоля Роби да напозърва. Лара, нашия верен посрещач. Изморих се. Защо го правим този номер с количката? Защото тук входната врата на входа е много тежка метална врата. И има стълби. В същото време няма такава рампа, по която да се качи количката. Не винаги идва големия асансьор, а в малкия е много трудно да се побере. Побира се, но много трудно. И затова решихме, че по-лесно ще бъде да сглавяме и да разглавяме количката всеки път, в който трябва да излезнем без колата, отколкото да я качваме догоре. Пасавара. Ти какво прави, докато ни няма? Как мина твоя ден? Време е за поредна смяна на памперс. Както виждате, дните минават в кърмена и смяна на памперси, хора. Това е. Жението е тежко. Не гледайте. Използваме между другото от тези памперси, които са на Lidl. Защото са най-евтините, които до сега сме намирали. Но да ви кажа един хак. Ако имате някой, който работи или живее, или не знам, някой, който е в чужбина, например Англия, може да ви изпраща памперси оттам, защото тези пакети, които са тук, първи номер, например, в нашия Lidl са 6,70-80, а в Англия същата бройка, същите памперси, същия размер са 80 пи. Та няма един паунд.
Няма за какво да си говорим. Друго нещо, което правим точно днес, на четвърти, е да си снимаме! Защото правим 3 месеца! Да! Обикновено този процес е доста труден, защото тя се изнервя. Но днес се очудва щастлива! И доволна! Да! Между другото, за месеците използваме ето тези, които са направени от дърво в България. Подкрепяме българския бизнес и струват 50 лева, мисля, че беше с доставката. Но да ви кажа, изключително качествени са. Има и едно, което пише Здравей свят и от другата страна Сърцето ми е пълно. И са всички от един месец до една годинка, реално. И са ето така от двете страни. Много са хубави. Много ги харесваме. Да. Сега се мличаме хубавата рокля, колкото и да е хубава. И ще трябва да свършим малко домакински неща. Докато Тобито се занимава на активната гимнастика, аз ще се възползвам да пусна пералня и да оправя малко в нас. Тя не винаги е доволна от това, че е зарязана на активната гимнастика. Обича да седи там, но някой да й обръща внимание. Имаме приятели, които отделят прането на 20 вида. При нас, не знам, не ни се занимава да ви кажа. То ако събера, докато събера от всеки вид, да има достатъчно за да пусна пералня. Тук имаме и една сушилня, която трябва да съберем. Тя е дрехи на Товито. Те са доста големи. Това са ни давани дрехи, така че просто ще ги прибера за по-натам. Много е хубаво, когато имаш братя с деца. Пестяват много пари за дрехи. Както видяхте, сутринта бързахме да тръгнем. Така че леглото ни също не е оправено. Какъв срам и позор. Трябва да изминем съдовете. Да оправим плодовете, които са там, и зеленчуците. Но едното едно. А по принцип имаме и миялна. Обаче... не знам. Някакси все още предпочитам аз да си помия. След обяд, когато е време за сън, гледам да я кърмя легнала на леглото, за да може след това просто така деликатно да се оттегля и да я оставя да си спи, защото тя обикновено заспива докато се кърми. И в повечето случаи ми се получава този номер. Дори аз успявам да поспя с нея. Сега днес няма да го направя, просто защото имам още малко неща домакински да свърша. И Роби си идва след около 2 часа. Искам до тогава да съм приключила с всичко. И също така трябва да тренирам. Напоследък съм започнала да правя тренировка и да се храня малко по-здравословно. Обикновено, когато не е толкова натоварен деня, когато сме си вкъщи и нямаме излизане, използвам това време да поспя с нея и да ви кажа, доста добре ми се отразяват час и половина-два сън. Сега да ви покажа какво взех от тази женица. Така. Това са ягоди, които ми изглеждаха много добре и се надявам да са вкусни, защото много обичам ягоди, много ми се бяха доядни. Така, миришат уникално между другото. Взех домати, много хубави, озрели, червени домати. И две краставички. И тук взех 4 чушчици и кайсийки. Надявам се плодовете най-вече да са вкусни. Зеленчуците знам, че са. Моментът на истината. Наистина много хубаво мириш тези ягоди.
Лара снизи долу. Всичко е да е така куча хора. Фото и да му дадете ще еде. В момента дори е това от ягодата да издам. Пак ще го изяде. Лара е лесна. Тя се забелязва лесно. Присъства в повечето от видеата ни. Но доста от вас не знаят, че ние всъщност имаме и риба. Да, точно така. Казва се дак, което всъщност означава риба на иврит. Доста готино име за риба на български. И той е доста общителен. Винаги, когато види, че има някой от нас тук, идва да ни поздрави. Та следващата ни задачка за днес е да му изчистим аквариума. Между другото, този бамбук си го взехме от Икеа и се развива изключително добре в неговия аквариум. Сега той ще си плува тук, докато ние му правим къщичката. Ние Лара се опитва да му пие от водата. Това е любим номер. Тези от вас, които се чуят каква е рибата, бета, мъжка бета, те са такива шарени и красиви. Има най-различни цветове, лилави, сини, зелени, бембени. Живеят около 5 години. Нашата е вече на 3. Взехме малко преди да вземем Лара всъщност. И горе-долу по това се ориентирам, защото тя сега е на 3 годинки. И живеят сами, така в един аквариум самотни, но иначе ако са с друга мъжка ще се бият. Ако са с женска, сещате се какво ще стане. Ще почнем да развъждаме тук бети. Яде само по 3 зрънца на ден. Които 3 зрънца са много малко. Ето това му е дажбата. И това пакетче сме го взели, когато сме го купили и него. И е до тук пълно. Това се шегуваме с Роби, че храната може вземе да го надживее, Миля. Това е, не може по-повече. Иначе може да прияде и... Друго нещо, което понякога правя през деня, е да обработвам някои от видеята, които сме снимали и сме приготвили. Но, за съжаление, с нощи Роби се опитвал да оправя едното видео, което трябваше да качим тази седмица, което идва в петък, днеска е четвъртък, значи утре. С нощи той се опитвал да обработва едното видео и компютъра е изпраскал, буквално е гръмнал. Не знаем какво му е, трябва да го носим на ремонт. Едно изобщо нелюбимо нещо на Лара е да й се дава хапче за обезпаразитяване. Преди го приемаше като лакомство, но след това явно го надуши, че има нещо съмнително. И сега не иска. Не иска да го яде като лакомство. Бяга. Ето. Вижте така как бяга. Сигни. Браво, долу. Браво, ето. Прави, изпълнявам тук командите. Дай лапа. Дай лапа. Другата лапа. Браво. Дай пет. О, глеле, какво си сладко куче. Готова. Я да покажем на хората твоето дълготърпение. Окей. Така. Той все още спи. Има горе-долу час, докато Роби се прибере от работа. Затова сега ще се възползвам да си направя тренировката. Обикновено гледам да я правя към 11 часа, защото тогава е минало вече някакво време, откакто съм закусила. Все още ми е рано за обяд и не съм огладняла толкова много. Демек, корема ми е празен, не ми тежи. Свежа съм още от сутринта.
Но, както виждате, днес е такъв деня, че се налага да тренираме след обяд. Но ние, въпреки това, сме мотивирани. Говоря на ние, защото Лара е моя помощник, личен треньор. Тя тук ме следи всеки път, особено ако правя някакви упражнения с подскот, с това на това, сега ще видите, тя много добре следи как ги правя и се включва да ме поправя, ако нещо не е както трябва. Упражненията, които правя, са на тази кои тинг или както се произнася. Сега съм на тази програма. Ако ви е интересно, мога да я сложа долу в описанието и съм до 10-я ден. Така че днес като направя, ми остават още 4 дни, което е много вълнуващо. Утре е почивка, както виждате има някакви дни, които са почивка, не е постоянно да тренирате. На една трета сме от първото видео и познайте кой се събуди. Тя не е на режим, за тези от вас, които се чудят. Честно да ви кажа, така ми е много по-лесно, когато тя не е на режим, просто защото може да спи навсякъде, по всяко време, мога да я нахраня навсякъде, по всяко време. Така започна да си спи по цяла нощ, изобщо ние нищо не сме правили. Сега, да, това го има, че може да ти спре тренировката, защото е гладна или нещо такова, но спирам храня, след това продължавам. Ами за да не е само на Стеф индивидуален влог, да се включи аз малко. Обикновено към 4.30-5 си тръгвам от работа и 5.10-15 най-късно съм си вкъщи. Така че, да, в общи дни имам достатъчно време с Товия вечерта, да си я видя, да си я прибирам изобщо късно. И затова тази работа за сега, точно в момента, е доста добър вариант. Така че, след 10 минутки съм се вкъщи. Роби си дойде от работа! Всички сме изкъпани, аз се изкъпах след тренировката, въпреки че не ми личи. С черна тениска съм, но съм си я сменила, не се притеснявайте. Друга черна тениска е. То и аз съм с черна тениска отново. Да. И двамата сме изкъпани. Няма проблем. Виж тук блесто кандаси. Да. И сега аз ще отида да направя нещо за вечеря. Да. А пък ти, какво ще правиш? Пък не се забавлявам и се опитвам да я накарам да се изхили. Да, да се смее с глас. Да се смее с глас, да, точно така. Да се смее с глас. Близо сме, много сме близо, но все още не можем май да го схване. Каква е идеята? И между другото, днеска не сме чели на английски, така че можеш да и почетеш нещо на английски. От известно време е да отделяме половин час, в който четем книжка на английски, като цяло обясняваме там някакви неща по книжката. Но на английски и искаме да се научи на български и на английски, не само на български, след това да е по-лесно в училище и да инвестира усилията си в нещо друго, в някой друг език. За вечер ще направим тараторче с яйчица. Всъщност само за робиша са яйцата, аз май не искам. Карнде е супер удобно, не прави краставицата на такива много тънки, които едва се усещат. Нещо като малко купче. Някои предпочитат на купчета, други предпочитат на стъргана и това е среден вариант за нашето семейство. Може ли малко хелп? Ами не мога да се сваля олиото. Хъзбан до рейскил. Чакай. Тук ще я да напълня, да. Дайте ти. Много благодаря. Така, вижте, сега научих нещо, т.е. видях го в Инстаграм. Това нещо го пъхте ето тук. Би трябвало да тече по-малко, като го изсипвате. Сега ще видим. Я да видим сега дали ще стане. Да, хора! Гледайте!
Това държи капачето. Шоше, ела да видиш! Хе-хе! Готови сме с нашата скромна вечеря. Между другото, ако не сте пробвали таратор с шарена сол, пробвайте. Много е вкусно. Така, в общи линии, просто си говорим, почиваме си, говорим се за живота. Така си прекарваме обикновено вечерите, разказваме си кой какво е правил през деня и гледаме нещо, просто разтоварваме или с някое видео, или с Монг, между другото, скоро го привършваме. Но да. Също така, до сега гледахме между другото много интересно видео на един друг канал, Yes Theory. Който да. Та сега са качили едно видео за България и много добре организирано и премислено, много, да. Много добре. Точното време са дошли, за да видят за 3 дни всичко, така че препоръчваме, да. Ще има линк в описанието и на това видео, просто защото ни хареса. На вашето слово. Има и такива моменти, хора. Това е живота с бебе. Просто понякога реве и не знаеш защо реве, ама и то не знае защо реве. И е много забавно. Айде. But I have to say it in English, because now it's the English time. So that's the sheets for, it's called wool, and we make sometimes clothes from it. Идва рети на вечерната рутина за Тови, която започва в 9:30. Горе-долу тогава почваме да я къпем. И след това се кърмя и тя заспива горе-долу към 10 часа. Как е банята? Добре! Супер бебе! Искам да отбележа. Роби колко много ми помага. Много често само той капетовия, много често само той я оправя. Си застава с телефония. Вече не виждате, но сме загасили, защото Товито заспа. И за вечерните часове гледаме да я държим тъмно и тихо. Но общо взето, плановете за вечерта са... Фуник. Чипси семки. И като държа да отбележа, че това е здравословен чипс. За да си доставям диетата все пак. Сега ще гледаме филм. Казва се The Hustle, комедия. И ако ни хареса, ще ви го препоръчаме. И ще го има долу в описанието. Ако няма долу в описанието, значи... Не става. Не го гледайте. Това беше всичко от нас за днешния ден. Надявам се да ви е било интересно. И пак ви казвам, ако ви е интересно такъв тип съдържание, просто пишете долу в коментарите или по някакъв начин ни покажете. Да, или харесайте, или коментирайте. Това е. Лека нощ. Сладки сънища. И ще се видим следващия път.